За най-добър отбор на община Разград за 2015 година бе избран футболен клуб Лудогорец. Тимът, който през тази година спечели за четвърта поредна година титлата в България, получи признанието на традиционната церемония по награждаване на спортната десятка на Разград. Спортист на годината в общината е колоездачът Мирослав Минчев, заел 10-то място на Европейското първенство в Швейцария в дисциплината Олимпийски спринт. Още в началото на мандата, заедно с моя екип, имаме амбицията в следващите години да надградим много сериозно това, което беше направено до сегашните ръководства на община Разград по отношение на развитието на спорта. Не само за професионалния спорт, а и за всички други клубове. Вярвам, че сте видели, че това вече е отразено в бюджета на община Разград. Вярвам, скромно е за тази година, но ние се надяваме, че всяка година нашата подкрепа ще се увеличава за вас. Призовата тройка се попълва от стража на Лудогорец и националния отбор Владислав Стоянов и шахматиста Ивайло Енчев. За най-перспективен млад състезател за 2015 година бе посочена Стефани Николова от спортен клуб Карате Кьокушин Будо. Най-добър треньор на община Разград е наставникът на Лудогорец Георги Дерменджиев. За висок спортен дух награда получи Християн Данаилов, състезател по тенис на маса на Лудогорец Разград. Заел второ и четвърто място в Спешъл Олимпик за юноши младша възраст в Лос-Анджелес.